Здравейте! Това е последното видео от поредицата как да си направим игра за Android, Unity и C#. Преди да започна видеото, направих някои малки промени към сцената. Първото е, че създадох обект Floor, който просто има един Box Collider, Rigid Body 2D и Floor Manager. Това, което прави този обект е да върви заедно с зомбито и да му служи като опора, за да не падне. Защото премахнах колайдерите от земята, защото те причиняват оверхед на процесора и забавят играта, а също така карат зомбито да се движи по нежелан начин. Затова създадох обекта Floor, тагнах го Floor и това, което прави Floor Manager е всъщност да го движи заедно с зомбито. Взимам позицията на плеера и премества позицията на пода или на флора. Така че зомбито винаги има, когато скочи, да падне точно върху земята, а не някъде на друго място. Също така направих промени и в Player контролера и това е, че сега вместо когато падне зомбито и колайдне с флор, трябва да сравни тага floor, а не ground, както беше преди. Другото нещо, което промених е, тук беше ground container и го промених на object container, защото освен ground, което са всъщност тази земя, която още съдържа колайдери, но този път те са само тригери, съдържа и background. Background също се движи динамично, както ground, по абсолютно същия начин. В обекта Object Manager, който е преименувания Ground Manager. Тук, освен Ground Length, добавих и Background Length, Initial Count of Background и по абсолютно същия начин премествам Background. Change Position of Background, който се извиква, когато специалния Collider Checker колайдне с Background, който има Box Collider. Ето виждате обекта Background съдържа две картинки на Background, така че да може да изглеждат слети и да върви плавно. И когато колайдне, просто измества този обект по-напред. Така, същото друго нещо, което направих е създадох Cactus 2 и Cactus 3, които ще ни служат за препятствия и ако зомбито се удари в тях, ще умре. Сега трябва да създадем неговата анимация за умиране и кога всъщност умира. Зомбито умира, когато се докосне до някой враг, в случая са кактусите. Затова трябва да отида на Player Controller и в Player Controller, не в Object Controller, и в OnCollision Enter 2D да сравнява тага, ако е Enemy. Затова както с едно и както с две ще ги тагна и двете мога едновременно с тага Enemies, както и обикновения кактус също Enemies. И сега if collision, всъщност за да може да е оптимизирано, може да взема на тага на GameObject, като отделна променлива, тип string tag равна collision .GameObject, което всъщност ми дава GameObject, за който е закачен колайдера, .tag. Сега мога да сравнявам тага. Ако тагът е floor, тогава isOnGround е равно на true. Иначе, else if, това трябва да го премахна,
так е равно на enemies, тогава направи нещо друго. В началото обаче ще направя is on ground да ми е false и така не е нужно във всеки отделен if, където не е floor, да слагам is on ground false, is on ground false. Така, какво се случва ако е enemies? Ще създам една булева променлива, която ще бъде публична, public bool is dead, която разбира се по подразбиране е false. Ако се докосне до враг, is dead става true. И трябва да се играе другата анимация. Тук ако е на земята, т.е. ако е с флора, тогава може да се играе анимацията walk. Тук това, което трябва да направим е player animator. Трябва анимацията die. Is dead по-скоро. Is dead. И трябва да проверява is dead. Сега се връщам отново в инспектора и отивам в аниматор. Виждаме, че имаме една dead animation. В случая се преминава die animation от който и да е state, ако плеерът умре. И die, както виждате, това е тригър, а не булева, за това ще го променя тук на set trigger die и не е нужно да давам променливата, автоматично си го слага на true, защото после това не може да бъде променено. Set trigger die. И да тестваме. И умира. Но виждаме, че зомбито постоянно умира. Т.е. се повтаря анимацията. Как да направим така да не се повтаря? Просто отиваме в Animation. Да, Animation. Loop Time трябва да се uncheckне. И сега вече би трябвало да умира само веднъж. Да. Другото нещо, което искаме е кактусът да се появява зад зомбито. Това се променя като променя sorting layer. В случая на зомбито sorting layer е дефолтен. Затова на кактусите може да отида даже в prefabs, където да ги променя едновременно. Sorting layer да бъде enemy. И сега да го пусна, зомбито умира отпред. Следващото нещо, което трябва да направим е да позиционираме кактусите или враговете. Първото нещо, което трябва да направя това, за да постигнем този резултат, е трябва да ги позиционираме на определено разстояние. Както виждате, в случая имам 3 кактуса, които съм ги поставил на съвсем произволно разстояние. Хубаво е да има достатъчно разстояние между тях, за да може плеерът да не се затруднява много в началото на играта и по този начин да не се откаже. Сега ще дублирам тези кактуси, за да имам няколко вида. И това, което всъщност трябва да определя за всеки един кактус е неговия Y, защото ние ще ги манипулираме само по хикса. Така, виждаме, че за първия кактус минус 8 е добре. Затова тук на префаба кликвам Apply. Сега на префаба ще бъде запаметено минус 8 и следващия път, когато създавам нови обекти от този тип
същите обекти cactus, те ще бъдат разположени на y8. Да видим на cactus 3, минус 7,8 изглежда добре, apply, и cactus 2, минус 8,8 е добре, apply. Ще изтрия дублираните, защото те не са запаметени Y, тези вече са запаметени, Ctrl D за дублиране и ще ги поставя на различно положение, примерно толкова. Cactus 3 ще го поставя тук и Cactus 1 ще го поставя по-назад, за да може, когато мине този специален колайдер чекер, да го засече и да го унищожи този кактус и на определено разстояние по-напред да създаде нов кактус от различен тип. Така ще дублирам още, за да създам още по-назад кактуси. Така. И сега трябва да определя какво да е разстоянието между два кактуса или между два врага или между два обекта, защото ако въведем някакви други обекти за събиране, примерно някакви пари, бонуси, животи, те също трябва да се намират на определено разстояние, но е хубаво за разнообразие това разстояние да не бъде фиксирано, а да е произволно число. Сега това разстояние ми изглежда добре, ще определя максимум и минимум. Примерно ето това да е минимумът. Сега за да определя, гледам това е на разстояние x 8, 30 да бъде 30 минус 8 е 22, т.е. минимума за разстояние е 22, а максимума може да бъде примерно 60 минус 8, 52. 32 и 52. Сега се връщам в скрипта Object Manager, тъй като той трябва да върши тази работа. Ще създам две публични промениви. Public float minimum distance, която разбрахме, че трябва да бъде 22 F и public float. Съответно това по-късно може да се променя, ако не сме доволни от резултата. Max distance 42. Или хайде да е 52. Така, сега искаме от trigger enter 2D, когато срещнем обект, който е тагнат enemy. Затова else if, ако обектът е с таг enemy, enemies, тогава това, което трябва да се случи е да унищожи стария обект и да създаде нов. Как се унищожава обект? С метода destroy. Този метод какво прави е всъщност да занули всички референции към този обект, т.е. те да станат null и по някое време така наречения garbage collector унищожава обекта от паметта. Затова destroy other collider.gameObject. Така. И сега обаче, когато имаме унищожаване, имаме и създаване. Затова как се създават нови обекти? Чрез метода instantiate. С него се инстанцират обекти. Какво ми иска instantiate? Тип object, обект от тип object. Затова
сега ще създам първо един лист или списък с обекти, които могат да бъдат инстанцирани. В този списък ще се намират всякакви enemies, бонуси, животи, ако има такива за събиране и така нататък, които могат да взаимодействат с плеера. Това публик лист. Обаче първо трябва да въведа using system.collections.generic. Това, което ми дава лист, е всъщност възможност за преоразмеряване на списъка. Иначе ако е масив, трябва всеки път да му задавам нова дължина, докато листа се преоразмерява автоматично и мога да добавям и махам обекти по всяко време. Лист от game обекти. Objects to be spawned. Objects to be spawned, т.е. призовани. И сега, за да инстанцираме обекта, трябва първо да се избера на произволен принцип обект от този списък. За целта трябва да взема GameObject, New Object, ще го кръстя, е равно на Objects to be spawned и си взимам обект с random index. А как да взема този random index? Мога да създам една променлива int random. За да взема random число, трябва да бъде между 0 и дължината на този лист, т.е. и големината на листа, колко обекти се съдържат в него. Затова има специална функция в класа mathf, която е специално от библиотеката Unity Engine и работи много добре с дробни числа. mathf.random. За да взема това произволно число, ще използвам специалния клас random, метода range. Искам да бъде между 0 и дължината на този лист. Objects to be spawned .count. Обаче, тъй като .count е inclusive, т.е. а не exclusive е, както виждате, минималното число се включва в тези рандомни числа. Примерно, ако искам число между 0 и 2, може да ми даде числата 0 и 1. 2 няма да го даде. Затова нямам проблем да напиша objects to be spawned.count. И сега random. Instantiate new object. Сега другото, което мога да задам на този обект е родител. И за целта, за да ми е по-организирана иерархията, ще създам в Objects Container нов обект, който ще нарека Player Interactable. Player Interactables, т.е. може да взаимодейства с играча и ще преместя ще преместя всички обекти като врагове, бонуси, животи, ако има такива в тях. В този Player Interactables.
обект за по-голяма организираност. И също така ще задам като на новия обект това да бъде родител, т.е. да се добави тук. За целта ще дам public transform player interactable с parent. Сега, за да взема позицията на новия обект, трябва да взема неговия компонент transform. Виждаме, че instantiate ми връща GameObject, а може да ми връща и transform. Затова пиша transform spawned object. По този начин взимам новия обект, който е бил инстанциран. Transform. Обаче виждаме, че тъй като съм задал като аргумент GameObject, instantiate ми връща обект от тип GameObject, а за да взема transform, трябва да напиша точка getComponent transform. И по този начин взимам transform компонента на новия обект, който е бил създаден току-що. И сега трябва да променя позицията на новосъздадения обект. За целта си създаваме отново vector 2, new position е равно на spawned object. Всъщност трябва да ми е само object, единствено число. Точка position. И сега трябва по някакъв начин да манипулирам хикса. Ще го направя само след минута. New position. Само че трябва да манипулирам новата позиция. Така, как да разберем колко трябва да бъде хикса? Първо трябва да знам какво е разстоянието между два обекта. Ние определихме минимум и максимум. И трябва да избираме рандом число между този минимум и максимум. И следващото нещо, което трябва да знам, за да мога да определя позицията на новия обект, е всъщност последния обект, който е бил призован или инстанциран. За това ще създам една публична променлива public transform last spawned object. Така. И след като вече знам позицията на последния обект, мога да добавям разстояние към него, а това разстояние ще се намира между минимума и максимума, който съм задал тук. Минималното и максималното разстояние. Затова сега хиксът ще бъде равен на last spawned object.position .hix, трябва ми само хикса, плюс това рандом разстояние, отново ще използвам класа random, random.range между минимума и максимума. Сега обаче, тъй като последния призован обект е този spawned object, след като вече съм задал тази позиция, трябва last spawned object да ми бъде равно на spawned object. Да се върнем в Unity. Компилира се. И сега трябва в collider check да задам стойности на променливите. Обектите, които могат да бъдат призовани, си ги добавям чрез drag and drop
от папката prefabs, трите кактуса. Последният призован обект трябва да бъде от сцената. Виждаме, че това е ето този кактус. Всъщност да, сега ще си ги подредя да са по разстояние. Кактус 3. Връщаме се в Collider Checker. Добавяме. Он е тук. Трябваше ето тук. Player Interactables всъщност е този обект. И сега не остава нищо друго, освен да тестваме. Сега това, което забелязваме е, че всъщност Collider Checker е твърде близо до бекграунда и затова когато го докосне се унищожава, а той още не е излязъл извън камерата, затова ще го преместя по-назад. Collider Checker на стояние минус 80. Трябва да променя в Objects Manager offset на минус 80. Той е само на 80. Така, Ctrl S, за да запаметим стената. Също така бих увеличил и скоростта на зомбито. Acceleration. А всъщност другата промяна, която направих, е да задам начална скорост на зомбито и ускорение. Тъй като предишният метод беше неефективен и скоростта на зомбито се увеличаваше твърде бързо, разделих променливата speed на две променливи: start speed, т.е. началната скорост, която тръгва зомбито, и acceleration е числото, което се добавя всеки фрейм, всеки fixed update към velocity или скоростта на зомбито. Ето така изглежда в скрипта, просто вместо speed съм заменил acceleration и съм в старта давам началната скорост на зомбито, start speed. Така да увеличим примерно 0,05. Както виждате, постепенно скоростта се увеличава. Анимацията, между другото, е добра. И ми харесва това, че се удря втори път и се хлъзга. Интересен ефект, все едно върви по лед. Но както виждаме, Y-ът на тези новосъздадени клонинги не е правилно зададен. Затова ще го поправя този проблем, като се върна в ето виждате, че тук не е зададен както трябва, минус 9,81, а на малки както трябва да е минус 8,8. Затова сега тези всъщност ще ги изтрия, ще ги добавя наново. Както с 1.3, Y-ът обаче не ми харесва. Както е, искам да бъде по-надолу, минус 10, минус 8, минус 9, перфектно. С това apply. И го поставям примерно тук, на малкия кактус. Това се получава, защото обекта съм го добавил към Player Interactable, новия му родител, и затова се получават тези различия. Минус 8,8 вече не е достатъчно. Ще променя на минус 10. Чудесно. Кликвам Apply. Остана само този кактус.
който трябва да бъде на минус 9. Много кликвам Apply. И всъщност тестваме отново. Има проблем, не го създава както трябва. Тук виждате, че липсват обекти. С това ще ги добавя. The variable last point object manager has not been. Не сме задали като последен обект кой и затова не върви както трябва. Хубаво е, когато излизат тези грешки, да е тикнато error pause и играта ще спре, когато излезне такъв exception. Само ще добавя още един кактус, който ще го поставя ето тук. Така. И последния обект всъщност ето този кактус и той ще бъде last spawned object. Ето виждате в иерархията как вече създаде един клонинг. Втори. Така продължава на рандом разстояние. Скоростта се увеличава, става все по-трудно. И зомбито ни умря. И виждате, че продължава да се хлъзга. За да не се случва това хлъзгане, трябва rigid body от simulated да стане не simulated, затова когато умира player controller, тук освен isDead трябва да сложа и rigid body .simulated равно на false, което ще спре да симулира физиката върху зомбито, след като вече е умряло. Допълнително нещо, което мога да направя е всъщност в Object Manager всички от този код, който написах, да го подредя малко и направо ще го отделя в отделен метод, който ще се казва private void spawn object. Spawn object. И той трябва да взима всъщност destroy. Ще го отделя от този метод. Ето така. Тъй като той се казва само spawn object, а не destroy, няма да бъде коректно в spawn object да очакваме да има метод destroy. Другото нещо, което бихме могли да направим като финален завършек, е зомбито да събира бонуси. За бонус може да бъде ето тази звезда, например. За да създам бонуса, просто го drag and dropвам в сцената и го наричам Star Points, примерно. Star Point. И този Star Point ще има просто един Circle Collider. Ето точно както трябва е застанал. И за да добавим малко повече
разнообразие ще добавим и нещо по-интересно, като така наречените Particle системи. Да добавим Particle система, кликвам десен бутон върху обекта. Particle системата трябва да бъде като отделен обект. Particle System. И ето виждате какви интересни ефекти са това. Particle системата в Unity са всъщност ефектите. Виждате, че има страшно много опции. Може да се редактира продължителността на този ефект. Дали да се лупва, т.е. дали да се повтаря след време. Prewarm, т.е. дали предварително да зареди в паметта елементите на тази Particle система. Начална скорост, начален размер, колко particles или частици да се отделят, емисията, каква да е, колко пъти в секунда, rate over time, примерно искам да ми бъде 20, simulate, и ето виждате за 20 в секунда частици отделя и изглежда доста интересно. Може да се симулира огън, може да се симулира заря, буря, дъжд, абсолютно всичко каквото се сетите чрез тази Particle система. Много е гъвкава. В интернет и в Unity Asset Store има хиляди Particle системи безплатни за изтегляне. Иначе трябва човек доста да си играе, докато настрои всички тези пропъртита до желания ефект. И затова, примерно, сега ще модифицирам това. Duration, тъй като искам постоянно да се лупва, да излиза от звездата по този начин. Да бъде така, обаче искам да променя цвета, да не са само бели, а да са разнообразни. Както виждате, имаме Start Color, където мога да променя началния цвят, но нека да бъде бял. Ще използвам специалното property, наречено Color over Lifetime, където ще задам Random between two gradients и сега трябва да си създам градиент. Градиентът, примерно, ще ми бъде единият този, а другият зелено, и примерно жълто. Ето по този начин. Мога да създавам нови маркери чрез десния бутон. Също и мога да променям opacity, т.е. прозрачността. Ето примерно така. И се получава следния ефект. Мога да променям размера, size over lifetime. Размерът, както виждате, може да се задава чрез криви, които може да се модифицират. Ето примерно така. И такава крива. Това изглежда интересно в случая. Може. Така, Rotation over Lifetime. В случая няма нужда, тъй като са кръгове. Но и се много интересно. Това е наскоро добавено в Unity 5.6 или 5.5 беше. Може да се задава такъв шум и това добавя някаква разнообразност към ефектите. Използва се за пламъци. Но може да се използва и за други ефекти, примерно. Strength, примерно 2. Frequency 0.6. Не, 0.4, може би е по-добре така. Strength 1.5. Октави 2. Тоест колкото да трепти, може би 3. 1.5. Също е добре. Quality High 3D, тъй като на нас не трябва Medium, тъй като сме в 2D игра. Ако влеза в 3D режим, виждаме, че тази Particle система всъщност ни е в триизмерното пространство. Те не са ограничени само до 2D пространството. Може да добавим следи, да оставят, но те оставят повече в
3D пространство, за да го направя да изглеждат в 2D, трябва да променя на обекта ротацията или формата. Shape в момента е конус, мога да го променя на сфера. Ето виждате как изглежда. Обаче, за да изглеждат добре тези trails или следи, трябва да добавя някакъв материал. Assign a trail material in the render module. Renderer е може би най-важният. Сега ще изключа Trails, за да не пречат. В Renderer задаваме какви всъщност частици да се изобразяват. В момента са кръгове и виждаме, че материалът е Defaulted Particle. Материал, най-общо казано, е по какъв начин светлината да се отразява от този материал, в случая Default Particle. Може да задаваме, примерно, ако искаме някаква повърхност да е мазна, трябва да създадем специален материал за мазна повърхност и светлината ще се отразява както би се отразява от мазна повърхност. Така, материал ще зададем Trail Material. Но тъй като няма by default, ето виждате как би изглеждал, ако избирам други материали. Default Particle. В случая Render Mode Billboard, Stretch Billboard, Horizontal Billboard ни свършва перфектна работа. Sort Mode няма. Размера на частиците Max Particles размер 1. Минималния е 0. Може да хвърлят сянка, но в случая, тъй като е 2D игра, нямаме сянка. Да създадем нов материал. За целта ще задам нова папка, която ще нарека Materials. Материалите определят как светлината да се отразява от съответния обект. След това отивам в папката и натискам десен бутон Material. Ще го нарека Trails Material. И сега трябва да задам на този материал Shader. Shaderът е именно този допълнителен скрипт, тази допълнителна програма, която определя как се отразява светлината. За мобилните игри е добре да се използват Mobile Shaders, тъй като те са по-оптимизирани. Alpha Blended най-често използването. И сега трябва да избера каква текстура или също каква картинка да се изобразява, в случай искам да ми бъде дефолтната. Сега отива се върна на Particle System, Trails, a Trail Material in the Render Module. Ето имаме специално Trail Material. Мога да го добавя. Новия, който създадох, Trails Material. И виждате колко страхотни ефекти се получават. Сега в Trails, Ratio 1, Lifetime 1, максимум, Texture Mode Tile. Това изглеждат като змии. Distribute per segment. Repeat per segment. Много интересно. Stretch мисля, че е най-доброто. Може да избираме дали да се симулира в световното пространство или на локално ниво. Дали да наследява цвета на частиците, да. Color over Lifetime може също да се настройва. Не искам нещо по-светло. Color over Trail. Lifetime. Може да зададем произволен живот. Lifetime. Random between two constants. 0, 10 примерно. Виждаме, че добавя някакво разнообразие. И може да се играе с различните настройки.
Виждате, че тя всъщност е и в 3D пространството, затова се появява над звездата, би трябвало да се появява зад звездата, тъй като те се рендерират в 3D пространството. Тук сами забелязвате. Много добри ефекти. Но в случая чак Trails на мен не ми трябва за моята игра. Това е добре. Само ще променя формата да е на Circle. И тъй като искам да се изобразява над звездата, виждате в момента е точно кръг. Отивам в Sort Mode. Не в Sort Mode, а в Sorting Layer. То е същото както в 2D спрайтовете. Искам да ми бъде бекграунда. Ето виждате, в момента се рендерира. Обаче, тъй като в момента има конфликт с бекграунда, то се появява, то не се появява, затова искам Order in Layer 1. Сега винаги ще се появява между бекграунда и зомбито. Така, това изглежда добре. Сега трябва просто в Prefab този Start Point да го направя Prefab и да му променя Y, тъй като хикса знаем как ще се променя от специалния Collider Checker. Y ще бъде минус 9, не, минус 7 е добре. А Collider ще бъде is Trigger. Apply. Сега, за да мога да изтъря обекта и в Collider Checker, в вече създадения скрипт, просто трябва да го добавя към Objects to be Spawned. И всъщност тестваме. Шансът да се призове звезда е по-малък, отколкото кактус, тъй като броят на кактусите е 3, а на звездата 1. Но ето вижте, зомбито ни умря. Сега трябва да направим така, че зомбито да събира тези звезди. За целта в неговия Script Player Controller трябва да има метод onTriggerEnter2D, тъй като знаем, че звездата ни е trigger. Public void onTriggerEnter2D. Ако сега се връщам на звездата, за да й дам някакъв таг, примерно star, save, тагът ми е star, връщам се, ако collision, тук не ми харесва как се нарича collision, предпочитам collider, ако collider точка compare tag е star, тогава какво да се случва? Искам звездата да се унищожава и destroy collider, както и да се добавя едно към променливата int stars, която ще бъде началото 0. Това stars++. Всъщност тук, за да е по-ефектно, трябва вместо destroy да се... Всъщност не искам да се унищожава, тъй като трябва да колайдне с
колайдер чекъра, трябва да направя така, че да изглежда, че аз съм взел. За целта може да направя анимация или по-лесният начин е просто да променя цвета от жълто на прозрачно, т.е. да променя алфа канала на звездата. За целта трябва да взема Sprite Renderer вместо Destroy. Sprite Renderer. Sprite Rend равна collider.getComponent Sprite Renderer. Сега вече след като имам Sprite Renderer, мога да направо мога да го изключа, т.е. enabled е равна false. В по-добрия случай трябва да създам анимация, която постепенно намалява алфа канала от 255, както в Sprite Renderer, или в скриптовете между 0 и 1, от 1 на 0 и така да се получава тази хубава анимация. Другото нещо, което искам да отбележа, че този начин, който го правя в Objects Manager, когато колайдерът отзад, който върви заедно с зомбито, докосне обект, унищожи го и създаде нов по-далечното пространство, не е много ефективен. Затова се използва една техника в такива случаи, наречена Object Pooling. Това, което прави Object Pooling, е да създава басейн или склад, буквално проведен басейн, от обекти, които вече са докоснали колайдер чекър и после ги преизползва, като премества позицията им по-напред. Нещо, което направихме с земята и бекграунда, само че тук е по-сложно, защото имаме 4 различни обекта и те трябва да се добавят в един списък, който може да се нарича Destroyed Objects, и след като рандом числото прецени, че трябва да се призове такъв кактус и да се проверява дали той се намира в списъка с унищожените обекти, и ако всъщност просто се променя позицията му от тази, която е назад, по-напред. И по този начин е много по-ефективно, но използвах Destroy и Instantiate, защото исках да покажа тези два важни метода. Да добавим музикални ефекти към играта. За целта, за да издават различните обекти някакви звуци, трябва да им се добави специален компонент. А този компонент се нарича Audio Source. Audio Source е точно това, което представлява, а именно източник на звук и действа в триизмерното пространство като източник на звук. И ако се намира по-далеч от камерата, съответно звукът ще бъде по-слаб, ако е по-близо до камерата, звукът ще е по-силен. По този начин се създава илюзията, че обектът се намира по-далече от нас. Но в случая в 2D игрите, тъй като няма 3D пространство, това няма значение. Първото, което забелязвате, е аудиоклип. Аудиоклипът е основната мелодия, която се свири в играта. Може да се променя през скрипта. Сега да добавя аудиоклип, мога просто да кликна кръгчето и да добавя, но в момента в папката Assets нямам никакви. Затова ще импортна. Чрез Drag and Drop си дропвам MP3 файла, който съдържа музиката в папката Audio. След това чрез отново кръгчето или чрез Drag and Drop избирам. Съответният файл е напълно произволен музикален файл, който се лупва, т.е. повтаря. Затова ще тикна loop да се повтаря постоянно. Play on awake, т.е. дали веднага да започне да свири, когато играта започне. Mute е дали да се заглуши. Другите по-важни пропъртита са Volume от 0 до 1, каква да е силата на звука, 1 е максимално,
3D Sound ефекти, това, което обясних преди малко, но малко по-сложни настройки, които за сега няма нужда да обсъждаме. Сега, когато пусна играта, клипът започва да се свири. Това е бекграунд музиката на нашата игра, но да добавим и някакви ефекти, примерно когато зомбито скача да се издава някакъв звук или когато се удари в кактуса да издава звук на умиране. За целта трябва да настроим това през скрипта. Отваряме с Player контролера. Отново ще използваме същия компонент Audio Source. Изчакваме го да зареди. По принцип в 2D игрите е добре да има само един Audio Source и той да се използва за всички видове музика, но понякога това не става и може да използва 2 или 3. А за 3D игрите или за по-сложните игри като цяло, всеки отделен обект трябва да си има собствен Audio Source за по-голяма организираност на иерархията и на обектите. Иначе би било по-трудно да се ориентираме, ако имаше само един общ Audio Source и от него да се контролира и него да се използва за всички видове звук. Това просто не би могло да ни свърши работа, тъй като ако искаме да чуваме няколко звука едновременно, това няма как да стане само с един компонент от тип Audio Source. Audio Source може да изпълнява само един звук и един звук на време. Сега, първо трябва от Script Player Controller да си взема Audio Source, тъй като знам, че това е attachment за играча, мога да го взема чрез Get Component и може да ми е private променлива Audio Source. Audio или Audio CRS. Още в старта Audio CRS е равно на Get Component от тип Audio Source. Така вече след като имам Audio Source се нуждая от звуците за скачане и за удряне в кактуса или за умиране. Те са отделни файлове и отново чрез Drag and Drop ги добавям в папката Audio. Те ги прекръстя на това ни е звукът за скачане. Jump. Това така ще го прекръста на Background Music. А третия файл явно не се импортира коректно. Ще изтегля нов. Вече имаме и звук за умиране и звук за скачане. Сега от скрипта първо ми трябва да взема тези два звука. За целта имаме две публични променливи Audio Clip. Тъй като тези файлове са от тип Audio Clip, Die Sound и Public Audio Clip Jump Sound. И сега, за да се пускат тези звуци, когато зомбито скача или умира, трябва да отида за Jump в метода Jump. Къде е метода Jump? И тук да настроя, да взема Audio Source
точка и за да се свири единичен звук се използва метода play one shot. Т.е. само веднъж да се изсвири този звук и задавам jump sound. А когато умира, ако се удари в enemy, audio source, play one shot, die sound. Всъщност даже това ще го изведа в отделен метод die private void die die. И сега, когато се върна в инспектора, след като се компилират скриптовете, се връщам на зомбито и виждаме, че тук ми се добавили две нови пропъртита към Player контролера. За Jump Sound добавям Jump Sound, а Die Sound. Пускам играта. И ето в момента се чува, но тъй като бекграунд музиката е твърде силна, ще я намаля. Всъщност ще я изключа, за да може да се чуят другите два звука. Ето това е проблема, когато използваме само един аудио source. Тъй като звукът ми е на 0, следователно когато се свирят някакви звуци със същия аудио source, на тях силата на звука също ще бъде 0. Затова мога да се върна в Player контролера и тъй като да настроя в Play One Shot, имаме Overload на този метод, Volume Scale може да зададем, каква да е силата на звука, искам 1 и при умирането, т.е. при умирането 1, при скачането също искам на звука да бъде 1. Но ето изглежда, че аз току-що открих това за първи път, че дори да зададем в Play One Shot звукът да бъде на максимум, ако в самия компонент звукът е 0, той ще си бъде 0, а не 1. Затова ще използвам отделен аудио source за background музиката, който може да го сложа примерно на камерата. Source, background music и сега ще сложа звука на 0 да се отлупва и ще премахна този аудиоклип от зомбито, когато пусна. Звукът отново е на 0 при зомбито, затова го връщам на 1. Сега вече трябва наистина да работи. И работи. Така, затова сега звука ще си го ставя на 1. А на background звука примерно 0,8. Следващото нещо, което можем да направим, е да въведем бутони за Start и Replay. Това ще стане като използваме UI системата на Unity, т.е. User Interface. За целта в иерархията, за да създам бутон, кликвам десен бутон, UI, Button. И това, което всъщност се създава е един canvas и в него бутон. Canvasът, както виждате, първоначално е нещо много странно, тъй като то се рендерира на отделна нишка в графичния процесор, рендерира се отделно от камерата. В самото световно пространство изглежда, че е много по-голямо от
камерата от самите обекти, които сме поставили първоначално и че ще излиза отвън бутона, но това не е така, просто така е направено в Unity. Вярвайте ми, канвасът ще се показва на целия екран, няма да е извън, въпреки че така изглежда. Това е защото, както виждате, този обект Canvas има Rect Transform. Всички User Interface обекти имат модифициран трансформ, наречен Rect Transform. Има Canvas, очевидно. И сега Render Mode, тъй като е Screen Space Overlay, това означава, че всички User Interface елементи, като някакъв текст, бутончета и някакви други изображения, ще се рендерират, т.е. показват над камерата, над всички обекти, които са показани от камерата. Сега го сменя на Screen Space камера, тогава трябва да задам коя камера да изобразява съответния canvas и в момента този canvas ще бъде зависим от камерата и виждате, че се смали колкото нея и самата камера рендерира canvas-а. Много по-ефективно е да използваме Screen Space Overlay, защото така canvas-ът се рендерира на отделна нишка в процесора. Нарича се този метод Multithreading и е много по-ефективно за играта. Другото важно, което може да имаме, е Target Display, т.е. на кой дисплей да се показва. В случай имаме само един дисплей. Pixel Perfect, т.е. дали да са хубави пикселите, най-просто казано. Т.е. Pixel Perfect намалява пикселизирането, но отново струва процесорна мощ, така че ще го премахна. Другото, което имаме е Canvas Scaler. Constant Pixel Size е постоянен размер на пикселите, т.е. ако имаме бутон, който изглежда ето така на камера на дисплей с резолюция HD, на резолюция Full HD би изглеждал така, почти двойно по-малък, защото резолюцията е по-голяма и повече пиксели се смесват в по-малко място. Затова е хубаво това Constant Pixel Size да бъде променено на Scale with Screen Size, т.е. колко повече се увеличава резолюцията на екрана, увеличават се и самите UI елементи. Трябва да дадем референтна резолюция. В случая ще задам от инспектора примерно ето на iPhone 7 750 на 1334. Задам похик с 750 на 1334. Сега вече мога да си увелича бутона. Да изглежда добре. И ето така, по този начин ще изглежда на абсолютно всички устройства. И друго, което имаме е Graphic Raycaster. Т.е. когато потребителят натисне бутон или натисне мишката или екрана, това всъщност, което се случва е изпраща се един Raycast или лъч, който удря този бутон, най-образно казано, и така се регистрира, че потребителят е натиснал екрана, докато ако изключа Graphic Raycaster, това няма да се случва. Ето даже на картинката си е дадено, че той е един лъч, който се пуска от потребителя. Тъй като искам да използвам тъчскрина, Graphic Raycaster трябва да бъде enabled. Сега да се върнем на бутона. Ще го кръстя първо Start бутон. И ще му дам размерите. Всъщност тези размери са добри. В Rect Transform мога да му задам позицията. Позиция по X искам 0 и по Y 0. Виждате, че в момента се центрира. Другото нещо, което е важно за UI обектите, са така наречените котви. Котвите показват спрямо коя точка в Canvas
да се ориентират обектите. В случая старт бутона се ориентира спрямо перфектния център. От тук се определят координатите на бутона. Виждате, че по хикса е 0, а по Y е еди колко си. В случая 340,69. Обаче това създава проблем. Ако искам бутонът ми да изглежда така точно до горната част на екрана, ако променя резолюцията, т.е. играта е пусната на някакво друго устройство, виждате, че не изглежда по този начин. Това може да се промени, като променя позицията на котвата, примерно сложа тук отгоре и сега винаги ще се ориентира, както ви казах, спрямо позицията на Anchor или котвата и винаги ще се намира на точно разстояние от нея. Виждате, че ако сложа отново X да е 0, а Y на 0, виждате, че и бутона става на 0,0. Position Y намалявам така, че да застане точно на ръба. Сега, когато променя резолюцията, виждате, че отново застава на ръба, точно както искам. Аз искам да бъде така. Бутонът се състои от обект, който съдържа компонента Image. Image е изображение, което се рендерира в UI-а, в Canvas-а, не е като обикновения Sprite рендерър. Отново Source Image, отново взима Sprite, може да се променя цвета. В случая ще използвам дефолтния UI Sprite. Мога да му задам цвят, примерно ето такъв, и да го направя по-блейд. Ето така. Raycast Target, т.е. дали да действа бутона. Ако Raycast Target не е тикнато, когато играчът натисне върху бутон, той няма да реагира, докато Raycast Target тогава ще реагира. Image Typed, Sliced, Simple, Tiled и по-интересния Field. Field може да се използва. Виждате какъв часовников ефект се използва. Може да се употребява, когато искаме да показваме икона за зареждане, която постепенно се напълва. Но в момента Sliced ни устройва. И ето го самия компонент бутон, който задължително трябва да бъде interactable, т.е. дали да взаимодейства, когато се натисне бутон, дали да се случва нещо. Ако не искаме, просто слагаме interactable false. Виждаме всъщност кое е изображението за бутона. В случая е същото изображение на същия обект. Нормалният цвят на бутона, highlighted color, т.е. когато е хайлайтнато от мишката и мишката е върху бутона, но не е кликната. Pressed color, какъв искаме да е цветът на бутона, когато играчът кликне върху нея. И disabled color, когато не е interactable. Color multiplier, fade duration, т.е. за колко време да се променя цвета. И специалния event или събитие onClick, т.е. когато се кликне какво да се случва. В старт бутона имаме и подобект, който е самият текст. Текст компонента е много лесен. Като обикновен Word-овски документ имаме самия текст. В случай искаме да пише старт. Мога да увелича размера, font size, примерно 200. Размер на шрифта, стилът да е bold. Мога да задам различни шрифтове, обаче трябва да си изтегля шрифтове от интернет и да ги добавя в папката Assets. Виждате, че имаме инсталирано by default Arial, Alignment, центрирано, дясно, отстрани, дали да е в средата, по-отгоре или отдолу. Align by Geometry, т.е. дали винаги да се ориентира спрямо
обекта, цвета. Raycast Target е същото като Raycast Target на имиджа, т.е. дали да взаимодейства. В случая така ми харесва да изглежда старт бутона, но как да го накараме да прави нещо? За целта се връщаме в Visual Studio. Всъщност преди да се върнем трябва да създадем нов специален скрипт, който ще контролира пускането и спирането на играта. Това ще го нарека Game Manager. Отваряме го в Visual Studio. Сега първото нещо, което трябва да взема е всъщност самия бутон, самия Game Object, за да мога, когато кликна върху бутона Start и зомбито започне да върви, самия бутон Start трябва да се скрие. А за да го скрием, може просто да изключим самия обект, да го disable. Затова public game object start button. Вече имам старт бутона. Ще създам ще изтрия тези два метода, тъй като не ми трябват. Трябва да създам и специален публичен метод, public void, който ще се вика от ивента onClick върху бутона start game. И всъщност как започва играта? Преди да започне играта, трябва да настроим една специална променлива, която това ще става в public void awake и не в public void start по-добре. От класа time. Time задава как да върви фреймрейта на играта. Time.timescale. Чрез timescale можем да задаваме специални ефекти, като забавено време. Slow motion ефектите се получават чрез timescale. Едно е обикновения timescale, след едно времето върви нормално в играта. Ако настроим 0,5 примерно, то ще се забави наполовина и ще се създаде този ефект на забавен кадър. За да спра времето в играта, трябва да настроя timescale да бъде 0. И това, което ще става в Start Game, е настройвам timescale да бъде равен на 1. И след като играта вече е започнала, трябва да премахна Start бутона. Start button. ActiveSelf е равно на False. Тъй като обаче това е само read-only property, имам специален метод, който се нарича setActive. И от тук вече задавам да бъде false. Сега като се върна в иерархията, ще създам специален обект, който няма значение каква е позицията му. Той ще се нарича Game Manager и към него ще прибавя Game Manager, Start бутона. И сега в самия Start бутон в onClick, където е евента, трябва да добавя методи, които да се изпълняват. С целта натискам плюсчето. И сега където е обекта, просто с drag and drop тръпвам обекта, от който искам да взема метода, компонента Game Manager и оттам си избирам Start Game. Както виждате, в момента зомбито не върви, защото timescale е 0. Когато кликна Start, зомбито вече започва да върви. И то умря. Да създадем replay бутон, т.е. да може играча да пусне отново играта след като зомбито е умряло. Затова ще създам нов бутон, който ще се казва replay button.
Текстът ще бъде, разбира се, replay. Ще бъде по-малък, примерно 180. Така изглежда добре. И by default този бутон ще бъде деактивиран. Искам да се появява само след като зомбито е вече умряло. За целта отивам в скрипта Game Manager. Създавам отново public game object. Replay button. И ще създам специален метод public void show replay button, който ще се вика от player контролера, когато зомбито умре. Какво ще се случва в show replay button? Всъщност просто replay button .set active true. Запаметявам, отиваме в player контролера. Сега в player контролера първо ми трябва самия Game Manager, public Game Manager, или само Manager. И когато зомбито умре, в метода die, искам да се показва този бутон. Manager.show replay button. Но какво да се случва, когато е натиснат този бутон? Трябва да се презареди самата сцена и да се започне наново. А за да се презареди сцената, трябва да въведа специалната библиотека Using Unity Engine Scene Management, която ни дава достъп до един специален клас. Създавам първо един метод public void replay. Този специален клас се нарича Scene Manager, който служи за управление на сцените, зареждане на сцената, унищожаване на сцена и зареждане на друга. SceneManager.load да се зареди сцената. И сега ми търси индекс или име на сцената. Как да взема този индекс? Отивам в файл, Build Settings, виждам, че имаме едно поле Scenes in Build и числото до него е именно този индекс, в случая е 0 на нашата сцена. Това задам 0. Връщаме се в Unity. Отново същото упражнение с Replay Button. OnClick. Искаме Game Manager. От Game Manager Replay. А в зомбито трябва просто да добавя самия Manager. А в Manager самия бутон. Тестваме. Старт. Умира. Replay. И отново сме в играта. И последният штрих, който мога да добавя към играта, е да сложа един брояч на бонусите, на звездите, които се събират от зомбито. За целта отивам в Canvas, ще създам празен обект, който ще се нарича Stars Counter. Този Stars Counter ще има компонент изображение. Изображението, разбира се, ще бъде звездичката. Размерът ще бъде 50 на 50. А котвата или anchor ще бъде отдолу, тъй като искам да се намира отдолу. Позицията на Y20. 50 ми изглежда добре. А по хикса минус 20. Също ми изглежда добре. Ще добавя текст сега към тази звезда. Ще го позиционирам така. Цветът ще бъде бял. Ще бъде центрирано в средата. Размерът ще бъде 20. Не 30. 30 е добре.
Сега тествам с числа 12. Ето виждаме, че трябва да го поставя от ляво, а не центрирано, за да изглежда по-добре. 12. Изглежда добре. 0. Също изглежда добре. Raycast Target не ми трябва, затова го махам. Когато играчът натисне върху картинката, нищо няма да се случва, затова Raycast Target може да се тикне на Disabled и по този начин всъщност спестяваме процесорна мощ. Сега трябва този брояч да променя цифрата. За целта отново се връщам в Game Manager. Или направо в Player Controller да контролирам това число, тъй като тук се броят звездите. Public. За да мога да използвам UI елементи, трябва да въведа специалната библиотека Unity Engine.UI. Сега вече мога да използвам Public Text, Stars Counter, и сега къде трябва да броя всъщност? Ние в OnTrigger Enter 2D, Stars, и сега трябва да добавям самата звезда към числото. За целта Stars Counter.text да променя текста, а текстът е равен на Stars плюс всъщност само Stars, броя на звездите. Но тъй като това ми е от тип int, а текст иска от тип string, просто го превръщам към string to string. Сега, за да тествам по-удобно и по-бързо, може от prefabs в самата сцена да си добавя още в началото звезда и да видя дали действа. No reference exception, тъй като зомбито не сме дали стойност на текст. Така. Ето виждате, промени се. И така, вече създадохме скелета на една добра бъдеща игра. Основните елементи ги има. Има зомби, което върви безкрайно, имаме бутони, имаме брояч на някакви бонуси и играчът има цел, а целта е именно да събере възможно най-много бонуси и да избягва кактусите. Играта, доста е простичка, защото целта ми беше да покажа само най-основното в Unity, като за начинаещ потребител на този невероятен Game Engine. И сега това, което следва, всъщност е първо да премахна този тест от Start Point и да билдна самата игра, защото в момента играта може да се играе само от Unity, а за да може да се играе на телефон, трябва да направя следното. Отивам в файл, Build Settings. И сега от Build Settings трябва да си избера за каква платформа искам да се създаде файл. За PC, Mac и Linux, за PC създава exe файл, за Android създава APK файл, който когато се добави към устройството чрез USB кабел или по някакъв друг начин, се инсталира автоматично. Затова в момента избирам платформата Android, тя вече е избрана. Когато избираме платформа, кликваме върху нея Switch Platform. И другото нещо, което трябва да направя преди да натисна Build, е да отида на Player Settings. В Player Settings, когато създаваме игра, трябва да създадем име на компанията, т.е. компанията, която разработва играта, примерно Frost
Fight. Напълно произволно име. Името на самия продукт. Икона на играта, примерно тази. И сега мога да избирам какви да са специфичните настройки за PC, Mac и Linux или за Android. В случая, тъй като ще бъде за Android, отиваме на Resolution and Presentation. Каква да е ротацията? В случая искаме портрет, а не Landscape. Така. Show Loading Indicator, т.е. дали да се показва индикатор, когато се зарежда играта. Да речем Small. Icon, каква да е иконата за изображението. Ако искаме да добавим други икони с различни резолюции, Override for Android, ако не, Unity автоматично ги настройва за нас. Другото нещо, Splash Image. Splash Image е това изображение, което се показва, когато пуснем някакво приложение за пръв път. Примерно, ако пуснем Pokemon Go, се показва името на компанията. В нашия случай, това, което ще се показва е името на Unity Engine и някакво друго изображение, което зададем ние. Ако кликнем бутона Preview, ето това ще се показва в началото на играта. Мога да се играя, като избирам как да изглежда превюто, каква да е анимацията. Мога да си добавям логота на мой собствен, но задължително ще се показва логото на Unity. Ако не искам да се показва, то тогава трябва да използвам платената версия на engine. Бекграунда какъв да е, какъв цвят да бъде, примерно такъв. Превю. Ето бекосинкъв. Да. Static Splash Image е това, което е статично изображение. Най-първото изображение, което се показва, когато стартираме игра в Android. За игрите то много рядко се зарежда, ако е играта по-бавна. Other Settings, тук са основно настройките за оптимизиране на играта. Color Space, AutoGraphics API, по принцип те трябва да си са каквито са by default. Package Name трябва да зададем име на пакета, който се разархивира в Android системата. Той започва com, задължително com, точка, името на компанията, в случая ни е Frost Fight и след това името на продукта The Desert. Версия 1.0. Всъщност това няма, това е чисто за показно. String мога тук да слагам и някакви други символи и то показва коя е версията на приложението за потребителя, но за девелопера това, което е важно е Bundle Version Code. Тук мога да задавам само числа. Т.е. сега ако съм създал някаква обновена версия на приложението, за да мога да апдейтна, трябва да задам Bundle Version Code 2. Ако искам да апдейтна след по-нататък, Bundle Version Code 3 и след това вече променяме и самия version. Minimum API level. Т.е. ако искам да се за каква Android система да работи, за коя версия от 4.1 нататък, Jelly Bean, ако го задам 7.1 Nougat, играта няма да може да се зарежда на Marshmallow, Lollipop, KitKat и така нататък. В случая Jelly Bean ще ни върши работа. Друго по-интересно, което има, интернет достъп, автоматичен, разбира се, Android TV Compatibility, дали е достъпно дали може да се играе от Android телевизор, в случая не, Android играе, да, дали може да се играе с DeepPad, оптимизации допълнителни, логинг, т.е. дали да се показва съобщенията, които се показваха от конзолата, тъй като искаме само когато дебъгваме играта се показват, а не на потребителя. И Publishing Settings, където вече се създава ключ, с чиято помощ се качва в Google Play или някакъв друг магазин. След като вече са зададени тези настройки, отиваме на Build Settings, Build и качваме и качваме го на телефона.
Благодаря ви изключително много за гледанията. Надявам се, че съм успял да разпаля интереса към игрите, разработката на игри, към Unity, към програмирането, защото Unity е едно море, по което ние плувахме само по повърхността и въпреки това създадохме една напълно функционална игра за телефон, за Android. Разбира се, тя има още много да се работи по нея. Може да се създадат по-разнообразни препятствия, да се добави по-добро аудио, по-добри анимации и така нататък. Но целта ми беше да ви представя само най-основните основи на този невероятен Game Engine. Отново ви благодаря и чао!